Аз съм Девил и не знам дните на седмицата. Днес ще говорим за сайтовете за запознанства. Има няколко неща, които трябва да знаете, когато си правите профил в тези сайтове. Първото нещо е оригинално потребителско име. Или име, което ви звучи готино, или ви описва. Прави ми впечатление в последно време, че хората си слагат имена на песни като Таралежа, Ром-пом-пом, Проба грешка и много други такива. След като вече си имаме ник, време е да качим снимки. Снимката е важна за вашия профил. Момичетата обичат да слагат огромни очила на лицата си или просто слагат снимка на анджетата си. Плющавите момчета снимат се отблизо, за да изглеждат все едно имат мускули. Но това е модерно, имайте го на предвид. И сега малко за чата. Оставяме препинателните знаци, кирилицата и други такива. Има 3 буквички. Само 3 буквички, които ги знаем. А те са ЗДР. А това означава здравей. Защо го правим това, като имаме такъв хубав български език? Има някои хора, които си заспиват и оставят профила си отворен, защото посещанията са важни за един човек. Другите хора да си викат, абе тоя или тая си търси реална любов. Това беше от мен за днес. Аз съм Девил и това беше за днес. Аз съм Девил и не знам дните от седмицата. Епа!